Сега ще питате пък защо пак Кин Стоянов е в студиото на Честно казано. И знаете ли защо? Защото ми харесва да има кръг от коментатори, който разбира се да набъбва и да нараства около това предаване така, че да няма усещането, че всяка коза е на свой крак. Едните играят само с едни, други играят само с други. Но Кин Стоянов, освен всичко друго, е един доста откровен човек, с когото днес ще коментираме предстоящия избор пък на шеф на Българското национално радио. Още един конкурс, който тече в СЕМ, Съвета за електронни медии, паралелно с конкурса за генерален директор на БНТ. Здравейки! Здравей! Ти имаш опит с радио, с радиопредавания, с работа в националното радио. Еми, не мога да се оплача, да, имам. Минал съм през всичко по отношение на ефира. По едно време правихме с моя колега Емил Янев, екип инфохолици, всеки ден предавания на живо. Точно така, спомням да. Си това много добре. Кажи ми сега, какво е най-рискованото в този конкурс за шеф на националното радио, в който кандидатите отново са 6? Мисля, че са 6, да, 6. Кандидати. Да. Сегашният Александър Велев, който кандидатства за пореден път, за пореден мандат. Анета Милкова, която беше в управителния съвет на Българското национално радио. Светослав Костов. Димитър Димитров, който беше шеф на Радио София по едно време, ако не се лъжа. Още кой? Валерий Тодоров, който също беше шеф на Българското национално радио. Два мандата. Така че кажи, кое те притеснява тебе в тази ситуация, в която ние всички говорим, че общественият характер на българските национални медии е застрашен, въпреки опитите на БНР да устоява това? Значи, аз мисля, че преди всички ние, колегите от радиото, да се притесняваме за независимостта на тази национална медия, за тази медия, която е създадена от Сирак Скитник и не случайно се нарича Старата къща, би трябвало много да се притесняват членовете на СЕМ в момента, защото на практика, и това вчера стана ясно и беше съобщено, и председателя на комисията по допустимост на кандидатурите, Бетина Жотева, го каза, макар че не откори имената, че двама от кандидатите имат непопълнени документи. Тоест, двама от кандидатите не са представили своите трудови книжки, където да се докаже, че те имат 5 години трудов стаж. Това е изискване... В медиа. Да, в радио в случая. В радио. Да, това е изискване от Закона за радио и телевизия, а са представили служебни бележки. Сега... Ама Бетина Жотева имаше предвид само кандидатите за БНР? Само кандидатите за БНР имаше предвид. Вчера това официално се съобщи, тъй като все още така не са приети документите, не са разгледани документите за кандидатите на БНТ, но и тях също трябва да ги гледат по допустимост. Това е първата процедура, първата стъпка към избирането на генерален директор на БНР или на БНТ. Сега, за БНТ не беше направена такава забележка, че всички кандидати... Още не са разгледали. Още не са разгледали. Това е информация, която вчера аз улових в мейнстрима на новините. Даже така чух начина, по който Бетина доста смутено, смутолеви там нещо за трудовите книжки, за служебните бележки и така. И сега, за да стане по-ясно на зрителите ни, всъщност нещата стоят така. Когато през 2001 година Милена Милутинова беше избрана като народен представител на царя и оглави комисията по медии и по култура и медии, тя реши да си отмъсти на Лили Попова, която я беше уволнила като репортер от БНТ, и прокара тази поправка. Това беше едва ли не поправката Попова, за да прекрати мандата на Лили Попова 3 месеца преди изтичането му. А Лили Попова пък беше избрана за шеф на
БНТ по времето на управлението на Иван Костов. Точно така. Без да има достатъчен необходим стаж. Като телевизионен журналист. Тя в радиото имаше, но тогава закона не искаше. Така. И... Тоест ти казваш, че някакво законово изискване, което е за пореден път измислено като начин на отмъщение на някого, когато се си харесваме, да. Сега работи. Сега работи и на практика, според признанието на Бетина Жотева, двама от подалите документи фактически нямат доказателство за това изискване. Защото, кои са тия според теб? Така и не ги обявиха. Сега, за един от кандидатите за БНР се появи информация в други медии. Това е Анета Милкова, която действително няма в трудовата книжка 5 години трудов стаж. Тя беше шеф в управителния. В управителния съвет човек според закона подписва договор за управление и контрол. И стажът му като по този договор се приравнява към трудовия стаж, но не се вписва в трудовата книжка, а се вписва в осигурителна книжка. Кин, приятелю мой, това да. Не са ли ужасно формални стандарти? Това са ужасно формални стандарти, да. Факт е, но закона е закон. И нито е едно юридическо становище от най-големия корифей няма да може да го впише този осигурителен стаж в трудовата книжка на един или друг. Добре, по същата причина не. И Емил Кошлуков не беше избран когато тече конкурса преди 2 години за генерален директор на Българската национална телевизия. Просто, не по тая причина. Просто Коко Каменаров се бил представил по-добре. Прекрасно, обаче има формални причини. Кошлуков изпълни формална причина да даде документ, че е бил програмен директор на телевизия Алфа на партия Атака, което прозвуча и тогава скандално, и сега звучи скандално, и никой не желая да разследва дали това е истина. Като отгоре на всичко, аз имам сведение, че той е искал подобен документ от друга телевизия. Никой не разследва. Са, любопитно ми е да видим изобщо има ли Милко Шуков трудова книжка и какво пише в нея. Нали? Защото това не са формални, това изобщо не са формални заяждания. Това вече е един белег, че те са, за да наредят своите хора, за да наредят удобните на себе си хора, те са в състояние дори да прекрачат удобно променените от тях самите закони в друга конюнктура. Така че не говорим за формализъм. Ако те допуснат такива кандидати до явяване пред СЕМ, които нямат записан 5 години трудов стаж в трудовата книжка, те ще нарушат закона. Сега вече от тук нататък КОМП или прокуратурата да решава дали това не е престъпление по служба. И дали някакси нашия премиер, който в момента много иска да въздаде справедливост и много демонстрира, дали няма някакси да се разгневи на СЕМ. Аз съм много любопитен. Защо какво... допускаш, че може да възникне и такъв проблем? Защото СЕМ поначало е един нелеп орган. Дело на един нелеп закон. 5 души изцяло политическа квота. Няма нито един, който да не е предложен от политическа квота. Или президент, или парламент. Така беше още 1997 година, когато влезе закона. Тогава органа беше по-голям и се казваше национален... Не серете. Но дори тогава това беше една имитация. Както знаеш, имитацията в крайна сметка е кич. Кича обича да имитира красивото, правилното. И така, дори не серете беше една имитация, защото въпреки присъствието там на хора, които бяха сериозни интелектуалци, писатели, композитори и така, те в крайна сметка посочваха за генерални директори хора, посочени им от политическите сили. Дори такива достойни хора имаше там. Така се стигна до кризата в Българското национално радио от 2001 година, когато Иван Бориславов беше избран, защото беше на Надежда Михайлова любимеца. Надежда Михайлова водеше медийната политика на СДС по това време. И тогава радиото се разбунтува. Радиото още е било по-бунтовната медия през годините. Да.
по-неспокойната, по-не е допускала намеси в журналистическата работа. Дори спорни фигури като Петър Волгин, спорни от някаква идеологическо партийна, да речем, гледна точка, въпреки, че не става... Така, не, то може да спора да тръгне и в чисто професионална страна, доколко нещо е журналистика, доколко е пропаганда. Тук преди малко с предишния... Даже партийна е глупаво, че каза, по-скоро пропагандна гледна точка. Но въпреки всичко, радиото е успявало да устои и на такива пориви, такъв тип хора да бъдат махани. Когато ние с Емил Янев седнахме да го защитаваме по принцип Петър Волгин, тръгнаха да ни уволняват от радиото. Сега и вас. 2014 година. А Сашо Велев, който е един от създателите на едно времешната... Не говоря за Сашо Велев, говоря за един покоен вече генерален директор, да не му ровим костите. За Радослав Янкова, Бог да го прости. Ти с него говориш. Аз пък ти говоря за Сашо Велев, който уволни абсолютно безпардонно Лили Маринкова, след като заедно бяха създавали асоциацията Свободно слово. Точно по това време аз нямам спомени от радиото. Аз все пак, така, моите наблюдения са от 2001 година нататък. Не мога да го коментирам. Защо продължава все пак да стои репутацията на радиото като по-отворена към обществения интерес медия, независимо от вътрешните скандали, противоречия, подозрения за източване, които важат за всички обществени медии, независимо от ужаса, който настъпи с оркестъра на Националното радио и опитите там да се отърват от него и така нататък. Въпреки всичко, радиото стои с репутацията. Все пак колегите имат повече съпротивителни сили, защото нещата в радиото винаги са стояли така и даже преди 9 септември техните сътрудници, комунисти, са се криели в радиото и не са били допускани агентите на обществена безопасност. Нали, това го пише в историята, в спомените на Есто Везенков, един от строителите на Националното радио. Не са пускали агентите на обществена безопасност да влизат да ги арестуват. Те са се криели там. Някакъв такъв дух може би е останал. Може би се е пренесъл през годините. И да видим сега, мен ми е много любопитно. Аз искам да посоча, че от юни месец миналата година просто реших да правя един друг мой проект и поради тази причина нямам в момента никакви ангажименти, т.е. не съм в конфликт на интереси с това, с Българското национално радио, и то аз така по своя избор така направих това, но да видим дали колегите ще имат съпротивителната сила. Процедурата им дава тази възможност. Процедурата им дава възможност да присъстват на изслушването и да задават своите въпроси пред всичките 6 кандидати, ако бъдат допуснати и 6-те. Защото аз отново повтарям, че ако бъдат допуснати кандидати, които в трудовата си книжка нямат записани 5 години стаж в радиото, това ще е нарушение на закона. Добре, предопределен ли е и този избор? Говори се за двама фаворити. Да. Значи, говори се, медиите пишат, единия фаворит влиза в тази хипотеза на липса на 5 години трудов стаж, а другия фаворит, докато беше директор на Радио София, направи слушаемостта на Радио София по-малка от тази на Радио Видин. Не, че имам нещо против Радио Видин, но Радио Видин, неговите емисии стигат до 10 пъти по-малко слушатели, нали, защото толкова е населението. Нали, ако говорим, така нататък. Има вече фаворити. Има вече фаворити и тук действително стои въпросът доколко колегите от Българското национално радио ще приемат това, доколко техните съпротивителни сили не са залиняли. Защото аз изпълням как те посрещнаха Иван Бориславов след това решение. Просто още в момента, в който се разбра решението на Националния съвет... Това тогава нанеси много тежък удар върху ОДС. Върху, да, нанесе го и те си го заслужаваха. Добре, последен въпрос да те питам. Ти спомена интригантски, в най-хубави смисъл на думата, че сегашната конфигурация в СЕМ може би няма да влезе в хармония с сегашните възгледи на Бойко Борисов за
катарзиса в политическия живот след избори? Еми, трябва много да внимават, според мен, защото особено председателката на СЕМ си е кадрово решение на Цветан Цветанов. Аз участвах в това София състезание. Владимир. Да, аз участвах в това състезание и така просто за джумбуш накарах Слави Бинев, когато познавам, да ме номинира, за да мога да говоря. Да говоря пред комисията и всичко. И нашето явяване пред комисията по култура, човек може да го намери, защото то е качено в сайта на парламента. Може да се види кой какво е говорил. Говори се, че Емил Кошлуков е реинкарнация на Пеевски, на неговите интереси в Българската национална телевизия. Има ли такава в БНР според тебе? Ами, мисля, че има, да. Мисля, че има. Сега не мога да посоча точна фигура, защото в момента аз си правя за себе си една журналистическа проверка. И мисля, че една от публикациите, която е тъкмо на тема срещу Анета Милкова, е с цел тя да бъде отстреляна заради другата реинкарнация на Пеевски, която участва в конкурса. Но не мога да го посоча със сигурност, преди да съм си направил една моя журналистическа проверка. Добре. Ти ще направиш твоята журналистическа проверка, а ние сме в хипотезата в очакване на Пеевски. Или ще можем ли да опазим обществените медии от директната намеса на задкулисни интереси? Този разговор ще продължи, толкова беше за днес, честно казано, с обещанието за журналистическа проверка на Кин Стоянов. До следващата сряда.